Здравейте, аз съм Шарох Хекс и преди да започвам с The Forest, искам да ви споделя нещо доста интересно. OZONE.BG организира турнир на FIFA 17 на PlayStation 4 с общ награден фонд от 2800 лева. Системата му е точкова и от началото турнира ще се провежда онлайн квалификациите му, след което 8-те човека с най-много точки ще продължат към финалите и те ще се проведат офлайн. Записването на турнира вече е започнало и самият турнир даже вече се провежда, но все още можете да се записвате, така че линк ще има долу в описанието. Всеки от вас, който иска да се възползва, може да го направи. Освен това, мачовете се играят всяка събота, така че няма да имате никакви проблеми, ако нямате определено време. И да, ще намерите за един ден време. Стой, гущерче, стой. Ай-я! Пропусахте. Умри. Забелязах, че са добавили доста интерес... Ей, не ми дадат, си го сложили, бе. Чакай. Той ще ги наобличам. Бум, барбенк. Забелязах, че са добавили ето тези неща. Сега ще ги видите, ще ви харесат. Къде беше? Ето ги. Имаме зиплайн, което е онова нещо, дето се хващаш с нещо като пръчка или там. Аз не знам как се нарича точно, и се плъзгаш. Има такова за дърветата, има и такова, дето е на земята. Освен това имаме Birdhouse. И ето тази простотия. Имахме... Кой мъжи? О, канибал! Имаме Fireplace. Имаме Bone Frame. Имаме Полилей. И тия пичове сега ми трябват. Тия пичове обаче са много. Трябват ми... Но са твърде много! А вие го освободихте ли, бе? Абе, шито ню, бе! Засили се, давай! А така. Опитва се да избегне ударите ми, а? О! Нямам сила! No power! Бада, тя влиза с едното тук е... Като някакъв тежък Спайдермен влиза. Добре, тая хвърли бобеца. Ето го веднага, тичо! Добре, той хвърли бобеца. Айди този. Клас! Хей, ръчички, хей ги две. Трупчетата ме слушкат най-добре. Така, сега да ги нарежа на парченца. Моли двете да ги кълцам едновременно, не. Така. Имам доста кръчета и не мога повече. Айде, ръчички. Така. Започва да се стъмва, което не ми харесва. Мога да спя. Оооо! Това май е вожда. Това май е The Overpowered Man. Какъв е то горящ пич? Пръчка. Нямам пръчка. Абе, такива не съм ги виждал до сега. Да му се не види, бе, брат. Ще шибам с камък, Ух!
То му удари. Това че тежко му удари. Започвам да се не... Ооо, хвърна бомби! Такова чудо не бях виждал до сега! Какви са те са? План Б! Газ! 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 Така. Гули фада мърсичко. Не успя да изгори. Ау. Жив е? Кво? А, не го оцелих. Чайте, тук е той, тук е. Добре, аз имах едни планове за този клип. Ти пичове ми го провалиха обаче. Стой, не се отдървай. Не се отдървай. Ей, кушар. Не, падам! А, сега вече трябва да изгориш. Вау! Лео, цели пиленце! Гоня! А, фак! Тъпо пиле! Бате, чувствам се все едно съм на Втората световна война. Започвам и да измръзвам. Абе, are you serious? Пали се! Той пич седи и ме дебне. Тежко му сипах току-що. На огненото момче. Добре. Не ми дава да запаля. Не ми дава да запаля. Защо не ми дава да запаля? Rest in peace. Това умря. Май, не знам. А, ето бе. Добре, мога да го разваля, значи. Нещо бъгна. Ох, тая игра тежко бъгва. Добре, запали се. Сега. Глава. Ръце, крака. Добре. Ето тук съм си сложил една броня. Като... Реално днес май ще си направим подготовката. Ох, боже, тупове. Ето туп, не мога да го изгоря. Не мога, окей. Ръката ми трябва. Краката ми трябва. За да си направя мега як армър. И реално, когато мога просто да отида и да приключа играта. Защото този път ще е много по-трудно. Не, аз не искам да ям. Такива неща, аз не искам да ям! Добре. Това пич ми харесва. Взем ръчичка, главичка, всичко. Айде.
Пък и съм гладен на всичкото отгоре. Паси шита. Добре, сега ще си легна да спя вече. И се надявам на сутринта всичко да е изпечено. Achievement unlocked. О, изпичат се, изпичат се, супер. Проблема е, че няма място за такива, окей. Трябва да си направя лампички. Е така, си пръсна просто една рандом лампичка, колкото да сложа това. Тъкмо ще осветява малка част от площа тука. Не, има някои вече са готови. Мога да ям от това, ако искам, ама не искам. Има едно кокълче, което обаче не знам как да го взема. А, ето го. Така. Сега предлагам да се... тук не мога скача. Предлагам да се кача на самолета и да се нахраня просто. Защото си изхабих доста от снахчетата. Освен това да си направя малко молотовки. И да видя дали ще успея да вляза в някоя мина. Добре, имаме храна. Имаме пиене. Освен това, имам добра новина. Мисля, че мога да си направя, да. Мога да си направя още стрели. Супер. Мога да направя още по принцип, но нека сега са толкова. Ядем. Имаме пиене. Така. Буз. Още буз. И мисля, че съм готов. Единствено трябва да изчакам кокочетата. Ето ги. Тия няма да ги сложа. Не, всъщност трябва да ги сложа. Абе, няма никъде другаде да ги сложа. Ми не знам. Бум. Добре, сега тия ги вземам. След което слагам толкова. Слагам това и вече имаме още един армър. Бум. Реално на мен няма да изглежда така, но... Ме кефи, че си имам някакъв приятел тук. Имам една, две части. 3, 4, 5, 6. А то аз мога да си сложа май двойно повече, някъде толкова, доста мога да си сложа. И да, ами пичове. Така. Аз сега ще се запътя към най-близката мина, просто за да отидя и... За да отида малко и да се побия, освен това да експлорна още малко. Трябва да намеря оная кислородна маска, след което... Четър, къде беше това, бе? Ето сърцето ми беше напред, бе. Не всъщност, на къде беше тъпото сърце, бе? Ето, натам трябва да е. На кислорода маска трябва да намеря ти картата, която беше някъде около плажа в една мина. И да. И хард мода ще го минем. О, боже мой! Проклети да сте! Къде сте? Добре, само един си. И си обикновен. Е, такива винаги да ми идват. Той е жив. Отдави се като някакъв прошлък. Не. Нямам да обичайте на сузика ми звучите. Ужас. Нямам сила да се смея нещо, кога съм и умрял. Ужас. Ужас. Мале, как... Това не може да се отвори, бе? Някакво оръжие, да, вие ми казахте нещо там по някакви места ги има от тия части, ама не съм се занимавал, аз и без оръжие мога да ги убия, ама често казано за накрая. Опа, пинецето ми трябваше. Абе, тая скала или камъче, не е на късмет.
Веднага щом кацате вече умират. Така. Тя тук има снакчета, затова ги вземам. Добре, друго нямаме. А, не, помислих, че това въже. Еми да влезем в тази мина, пък да видим какво дойде. Бум. Това е една от любимите ми. Така че. Влизаме. I'm coming, guys. Така. Аз имам ли пръчка, бе? А, добре, имам такъв стик. Чакайте да променим графиката, за да... Това... Ета, просто я да... Мисля, че това беше най-доброто нещо подобно. Да, мисля, че доста се вижда. Поне така, като си гледам в OBS-а. Дървам, дървам... Тук имаме пръчки, окей. Ето няма да е зера си, наслагам осветление в тъпите мини. Абе! Аз имам компас, аз имам и карта. Да, аз тази карта не мога да я разчитам. Добре, дем. Освен това имам само един живот. Което значи, че умрали играта за мен приключва. Ей, тук има канибали. Да, hello. Това го знае. Фейл. Да. Маули! Изчезли! Малко светлина! Ще са като картинг колички, бе! What the fuck? Якото е, че са слаби. Това ми харесва. Мале, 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 мале. Как пищат? Не, изгасих си факлата, аз съм идиот. Чайте, палим пак. Какво имаме тук? Мале, като цяло ме доста страх, защото като знам, че съм само с един живот, направо ми иде да умра. Добре, това нещо трябва да го отворя. Угасна. Чуйте бас, аз излязох. Вместо да вляза, излязох. Въже. Кейвър. Ау. Ау. Добре. Аз обаче не искам да се отдалечавам от входа на тая мина и не искам да вървя по някакви пътища, дето не ги знам. Затова според мен най-удачно е да сляза от тук надолу. Или пък не удачно. Удачно ли е? Не знам. Колкото по-надолу, толкова по-лошо по принцип. Hello! Is anybody here? Hello? Като гледам... Имат си легла.
Ехо. Абе, тука колко бежанци са дошли. Бебета. Holy moly. Защо има 50 000 умрели бебета? Мали, добре, че не са пораснали. Добре, че не са пораснали. О, тук има изход. Това е мина, свързана с друга мина. Оу, добре, това ме радва. О, тук трябва да има нещо обаче. Бънгера. Има, да не казвам какво. Един. Аре де, защо са празни тия? Преди мисля, че имаше... Не, угасна, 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 угасна пръчката. Но. Ай, те скала как блести. О, аз се сетих коя е тая мина. Да. Тук рано аз няма какво да правя. Та сме я лутнали. Проблемът е, че аз все още не знам цялото разпределение на мините и да. Трябва да видя само къде беше оная ски картата. Оная с граплинг хука или нещо подобно, дето беше. По-скоро беше такова. Клаймбинг, как се казваше. И онова за лицето, дето е с кислорода. И да, това са ми нещата, които ми трябват. И аз мога просто спокойно си мина играта. Е, не много спокойно, защото накрая онова момиченце може тежко да ми изнасили. О! Тук обаче не съм бил. Окей. Да проверим. Колко радал слизам. Това нещо не ми хареса. Тук ма имам вержи. Тук ма имам вержи. Мале, пригответе се за бягане. Пригответе се за много тежко бягане. Просто тук ако има вержи, аз не знам. Да, what the fuck? Тук няма никой. А, боядисах се! Аз съм червен! Четчица. Добре, та четка какво? Да си четкам зъбите ли ми е? Не, той е някакъв артефакт. Добре, аз такива гими не чер. Простотиките. Само маската ми липсва. Брокен той. Мале! Абе, това тука е рай, бе! О! Взехме модерн акса. Окей. Не зна... О, рай на динамити! Ето откъде ще се зареждам. Това е доста близо до мен. Дали това не мога да го взема? Мале, попаднах на рая. Супер. Вече спокойно с гордо вдигната глава, че не съм фел на този път. Мога да изляза от тук. Сега само се надявам горе да не ме чакат 50 000 канибала. Като цяло не направих кой знае колко много в този клип, освен да се бия и да претърся и тази малка миничка, която реално е свързана с една доста по-голяма. Аз обаче това място ще си го запомня и всеки път, когато се нуждая от нещо, ще идвам тук. Просто трябва да спуста и това въже и всичко е готово. Трябва да видя в интернет на картата. Това. Къде се намираше ки картата, клайми какса и другите прости. Трябва да си сгубя гъна, за да имам реално оръжие. И след като имам оръжие и всичко, аз просто мога да отидя и да мина играта.
Чуя се дали да направя така, че финалният епизод на играта да бъде в един клип, но има още доста време до там, така че няма да бързам. Пък и малко трудно ще го събера в един клип, по-скоро на продължение ще го направя. Защото всички знаем колко дълъг е краят. Може би на 2-3 епизода ще се събере. Че предния път качих един доста дълъг клип. О, аз съм червенушко. Станах канибал. Вау. Плашете се, хора, които ви няма. Ужас. Мале, колко щеше да е яко, ако The Forest беше Open World Online Game просто. Мале, това щеше да е хипер яко. Еми, пичове, няма значение, аз обаче ще приключвам до тук с този клип. Надявам се да ви хареса, ако така, да го харесате, да го оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието. И боричек яхте. Бай-бай!